Така, здравейте на всички! Днес ще ви покажа един трик, който се нарича не знам, после в заглавието ще видите какво съм измислил за заглавие. Всъщност още не ми е хрумнало нищо, за жалост. Ще използвам тестето си на Bicycle Riderback. Нашият трикът е такъв. Обръщате тестето, най-обикновено тесте, може да се играли с някой от къщи, мама, тати, с приятели. Взимате както е ето така тестето и започвате да отброявате карти. Като първата карта в този случай е осмица. Трябва да се допълни до 13. В случая 8, 9, 10, 11, 12, 13. В този случай имаме двойка. Двойката ще се допълни до 13, значи трябва да се прибавят 11 карти. Вече не се гледа, нали, цифрата на картите, а картата като единична бройка, нали. Става 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 10, 11, 12, 13, 10, 11, 12, 13. Секунда. Да направя място за още купчинки. Тузът в случаят се брои за едно, за единица. А пък дамата и попът се броят за 13, затова те не се допълват с нищо. Валето е 11. В случая трябва да прибавя 12 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Но не могат да се допълнят, затова ги оставям ето тук. И чакайте да подравним картите. Все пак този трик трябва да е красив, да изглежда добре. Така. И казваме на зрителят, на този, който прави трикът, да си избере 3 купчинки и да ги обърне една до друга. И другите да ги събере, за да не разберем, нали, кои купчинки е взел, кои купчинки е обърнал. И вие се обръщате, през това време той си избира, да кажем, първата, втората е тази и си избира тези купчинки. Другите карти му казвате ги събере на едно и да ги оставите така. Взимате остатъкът от тестето и го слагате тук. Отброявате 10 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И казвате, тези карти няма да ми трябва този пакет от карти вече и ги оставяте отстрани. И сега казвате на зрителя, че с помощта на тази най-горната карта от този пакет карти и от този ще познаете коя е картата от средната купчинка най-горна. Обръщате и колкото пише, да кажем, това е осмица, махате 8 карти, отброявате 8 карти и ги оставяте до другите, които няма да ви трябват. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И ги отделяте някъде тези карти. Обръщате и другата. В
В случая е 10. Махате още 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Но си ги отброявате на ум, нали? И колкото карти останат, в този случай остават 1, 2, 3, 4, 5, 6 карти. Значи тази карта е шестица. Ето, шестица. Така, това е един много прост математически трик. За него не се искат никакви умения. Всеки може да го направи и напреднал, и среден, и изоставащ. Изключително лесен трик. Аз го направих още от първият път. Само трябва да запомните, че асото, нали, е 1, валето е 11 и дамата и попът се броят за 13. Другото вече си идва от само себе си. Това е математически трик, както споменах. Така че самото тесте ви помага. Благодаря ви.